До кога ще продължи тормозът на тежкотоварните камиони и още колко подобни инцидента трябва да се случат, за да вземе държавата мерки? С този въпрос сега се обръщаме към нашия репортер Асен Иванов. Добър вечер, Асене. Добър вечер, Гена. Добър вечер на зрителите на BTV. Намираме се в Княжево, на булевард Цар Борис III. Мястото не е случайно. Тук стават най-много инциденти тежки с камиони през последните години. Много от тях имаше и жертви. Само преди няколко дни на това място, тук където се намираме, беше блъснат румънски тир блъсна млад мъж, който е в тежко състояние в болницата. А къщата, която виждате зад мене, която сега не може да видите, но след малко ще видите като мине трамвая, е тази, която преди 5 години камион помете по същия начин, по който в случая в Монтанско. Хората тогава излезнаха на протест, излизаха няколко пъти, помня, че блокадата на пътя, но промени ли се нещо от това? Вижте. Тази къща в столичния квартал Княжево, която се намира на изключително оживения булевард Цар Борис III, все още могат да се видят следи от трагедията, случила се преди 5 години. През ноември 2004 година камион натоварен с пясък изгуби контрол и се заби в тази къща. Двама загинаха. Трагедията предизвика хората от Княжево на няколко пъти да излязат на протест с искането проблемът с тежките камиони да бъде решен. Как седят обаче нещата днес, 5 години по-късно? Няма никаква промяна. Постоянно си минават камионите и да те страх просто да преминаваш. Ето, погледнете зад вас какво е. Отгоре нощно време, тук светофарите спират и все си е същата работа, на същия хаос. Както виждате, тировете върват, никой не спазва знаците, ограничение на скоростта това никого няма и най-лошото, че няма хора, които да следят за това нещо. Хората, които живеят и работят покрай булеварда, се притесняват, защото всяка година тук стават десетки катастрофи с камиони. Някои взимат и жертви. Как няма да се притесняваме? Децата постоянно пресичат, сега са ваканция и тук горе в градинката се събират, постоянно си пресичат, излизат. Много е трудно да се пресича. Трябва човек да има голямо търпение, а от друга страна и самите шофьори, те откъде да минават. И ние сме потърпевши, и те са потърпевши. Според кмета на район Витоша, общината е направила каквото е по силите й. Нови пешеходни пътеки и светофари. Но въпреки всичко виждате, че продължават да се случват, тъй като тежките камиони са си тежки камиони и опасността, която карат, никой не може да даде гаранция дори и да сложим на 100 метра светофар. Генералното решение е впускането на автомагистрала Люлин, нещо чакано от години. Последното обещание на държавата е за края на следващия месец. Със сигурност една част ще бъде решена. Другата отсечка, която чуваме, че трябва да има обходна магистрала, която също да мине покрай Самоков и да свърже бъдещата магистрала Струма с сега съществуващия участък на магистрала Тракия. Със сигурност, когато се случи и този участък, тогава вече може да сме сигурни, че тук ще влизат много малко камиони в София. До тогава Княжево ще е под ежедневна заплаха. Сега до мен е Любомир Христов, заместник директор на автомобилната администрация. Господин Христов, направихте ли проверка на фирмата, която е собственик на камиона в Монтанското село и какво установихте до момента? Проверка е направена в рамките на нашите компетенции и законови правомощия. Като цяло по детайли по случая трудно можем да дадем някаква подробна информация, поради факта, че дознанието е иззело всички документи от автомобила, в това число и тахографските шайби. Вие ми казахте за контрола от самите шофьори. Какво точно имахте? По този конкретен казус, както и други такива, свързани с международния превоз на товари, трябва да се има предвид спецификата на организация на превозите. Много често автомобилите не се прибират въобще в базите на фирмите, а от склад на територията на цяла Европа се придвижат. В този конкретен случай автомобил е собственост на несебърска фирма, товарила от Монтана, тръгнал е на път, или неговите колеги, с които е бил на почивка на паркинг, са видяли, или хората от фабриката, които са му дали документи и са го пуснали да пътува, са видяли, че човека е употребил алкохол и въпреки това очевидно не са предприели никакви мерки. Тоест няма контрол между самите шофьори. Фирмата не може да ги контролира колко пият. Ние не бихме искали да говорим, че шофьорите трябва да се контролират. Аз по-скоро бих искал да кажа нещо свързано с съзнанието на хората. От една страна водач, който е употребил алкохол, очевидно не малко, след което е тръгнал да пътува. Най-вероятно не е бил абсолютно сам, да се седне, да си се напие и да тръгне да пътува. А в тежкия сезон летен има ли специални мерки, които автомобилна администрация предприема за ограничаването на тировете? Специални мерки автомобилна администрация няма и законови правомощи да предприема.
принцип временни ограничения за движението се налагат съгласно закона от министъра на вътрешните работи и от стопанина на пътя. По отношение на републиканската мрежа, това е Национална агенция пътна инфраструктура. Това, което ние правиме, специално са акценти, свързани с пътническите превози, засилването на тези превози във връзка с туристическия сезон. Има разпоредени допълнителни специални и нарочни проверки по темата и на ниво областни дирекции в момента се правят съвместни графици с колегите от Пътна полиция, за да може да бъде засилен нашия капацитет. Добре. Благодаря ви. Това е от нас. Както обикновено и в повечето случаи през последните години, топката отново остава в държавата, която да реши проблема с тировете. Благодаря ти, Асен. Асен Иванов на живо за проблемите, които създава движението на тежкотоварните камиони.